Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Благодаря ви, че сте с нас, уважаеми зрители. Сега казвам добър ден и на господин Димитър Куцаров. Добре дошли, господин Куцаров. Председател на движение България си ти. Не сте идвали много отдавна в нашото студио. Много месеци изминаха. Еми, защото не сте ме канили. Е, ние ви каним, обаче вие сте така човек ангажиран. Разбрах, че така пътувате много и по света напоследък. Сега сте и пак в България, но не за дълго, доколкото разбирам. Да, така е, но се случи такова, че изкарах един суд година и половина. Така ли? Да, някъде около година се лекувах, направих студена алергия. Не мога под 16 градуса, почвам да се сващам и това е другата причина за голямото отсъствие. Обаче продължавате да сте председател на България си ти. Да, все още. Да, това е хубаво, макар и от разстояние днешните времена комуникациите са реалност, дори човек да живее и на Северния полюс. Сега да кажем няколко думи. Ние се намираме в един особен период предизборния за президент и кандидат и вицепрезидент. Вие с Камелия Тодорова също участвахте в една такава надпревара. Да, то по-скоро не беше надпревара. Беше много ясно, че никакъв шанс, това е и в световен мащаб, че да, независим кандидат, няма как да спечели. Но амбицията да покажем как се водят толерантно избори, как се агитира самата общественост и какво трябва да се каже на хората, какво трябва да получат хората, това беше амбицията и аз мисля, че успяхме с Камелия това нещо да го постигнем. Факта, че... Да, вие направихте доста неща. Да, абсолютно. 9000 човека дойдоха във Варна на празника на гората за опазване на горските масиви в България. След това заключителния концерт в НДК, единствено ние, както и да ви прозвучи, напълнахме зала едно до последния етаж 5000 човек. Отделен е въпроса, къде отидаха гласовете. Е, това никой не може да го каже в момента. Ами аз ще ви кажа един малък номер, който разбрах, нали, в последствие. Защото в секциите се получиха по 460 гласа невалидни, което ме озадачи, като разрових някои хора от преброяващи бюлетините са се закачали пълнителче или молевче на малкото пръще с тиксо безцветно и когато брои едно лище като има так, так, так. Така ли? Да, това да го знае. Тя става невалидна бюлетината. Абсолютно. Една дръскотина, един такова и... Защото да, така, аз съвсем... още си ги пазя. Съвсем... Да, още си пазя тези неща. Как ви се струва 480 гласа невалидни? В секция? Еми, някой много ви е обичал там. Не знам, но още... Въпреки че аз никога не съм бил член на някаква партия. Винаги съм бил безпартиен. Така е. Никога не съм се занимавал с подобни неща. Все още на някой му тежа, например, в нова телевизия, за която ще стане проблем. Да, имахте така сериозни мигове на притеснения, може би, като споменахте колегите от тази телевизия, защото се излъчиха... Не, аз нямам никакви притеснения. Аз съм чист пред съвестта си. Да. Разбирате ли? И пред семейство, и пред отечество, и пред хора. Добре, нека да кажем това. После искам за всички неща, които сте направили, понеже го споменахте, да кажем на зрителите как наистина стоят нещата. Защото аз там гледах, че вие не сте дали парите на някакви деца, които са участвали в конкурси. Вие гледахте ли го това нещо? Гледах го. Така, видяхте ли в репортажа едно огромно мероприятие, което може да се сравни с X-фактор? Да. Направи ли ви впечатление? Имаше много, да. Значи, за първи път в България моя екип взема и направи нещо за децата, които учат. Умните деца в България. Това е заряда, новия заряд на поколението българи. Обещали ли сте им там някакви стипендии, 400 преселявали? Да се затворя скобата. Да. Той, който може да пее, хваща микрофона, X-фактор е знаско. Той, който може да рита топката, окей, става известен. А какво правим с децата, които движат държавата? Които ще бъде бъдещето поколение, бъдещи политици, бъдещи инженери, бъдещи конструктори на нова България? Къде са те? Някой обръща ли внимание? Ние точно това постигнахме и направихме. Затова имаше 12 посланника. Затова царя дойде и даде медалите. Затова дойде шефа на БАН.
Това е една голяма оценка на тези деца и на неуморния труд на България Сити. Всяко едно дете получи около 1000 лева вътре подарък в турбичките, които им се раздадаха, материалните награди. Да. Това беше и лаптоп, това беше и GSM и много други подаръци, които получиха. Отделно, самото внимание, което получиха децата... Това беше в Народния театър. Народния театър, да. Светинята на българското. Гледам снимки, тук наистина е много впечатляващо. Да. Значи, самия морален подарък, който получиха децата, не може да бъде сравнен, господин Колев, с 50 лева. Да. Да сме ясни един път завинаги. И тогава, нали, това е втората олимпиада, на която връчваме стипендии. И това е последното нещо, което аз ще връча на следващата олимпиада стипендии. Това нещо го забравям. Никога, винаги съм избягвал да се работи с пари. Да. И ето, получи се скандала веднага. Какво то става? С парите винаги е така. Така. Значи всичко е окей. Първото тримесечие децата се получават нормално стипендиите. Влизаме в трето тримесечие. Да. Нали? В трето тримесечие, точно тогава, преди година и половина, аз влизам в МВР болница с тежък инсулт. Да. Тотално извън строя. В същото време откраднаха корпоративна банка. Да. Целият вид бизнес в България беше свързан с корпоративна банка. Да. И естествено, КТБ, да. Естествено изгърмяха и някои спонсори, свързани с корпоративна банка. Кой ще е той, който е изгърмял и ще се занимава с благотворителна дейност? Не виждам такъв човек. Да. Не виждам. Това е съвсем нормално. Никога и по никакъв начин не е казано на нито едно дете, че няма да си получи за трето и четвърто тримесечие тия 50 лева за стипендиите. Никой не го е отказвал. Така, след моето възстановяване, значи аз тръгвам и се връщам в България да изчистим този въпрос. Да. Още не бях в България, но идват и президентските избори. Още не бях в България и започват да ме притеснява една журналистка, репортерка от Нова телевизия. Аз викам, не давам интервюта по телефона да ме записвате или такива и след това да си изрежете каквото трябва, каквото на вас е удобно. И искам на живо. И да го излъжете. Само на живо. Ами чакайте да се посъветвам с продуцентите. Обажда се пак, хъката-мъката, те нямаха желание аз да се върна в България и да дам интервюто и отговора, както при вас го давам, на живо. Да, разбира се. Избягаха от този момент. И последно, консенсус, може ли писмено? Викам, да. Писмено, официален имейл до Национално движение България Сити и официално ние ви отговаряме. В имейла, който ние им дадахме, пише, на всички деца са изплатени стипендиите. Да. Значи, след моето завръщане в България... Защо казаха, че не са изплатени? Не мога да ви кажа. Преди репортажа имам цяла папка документи от ДСК. На всяко дете поименно са изплатени стипендиите. Като също ще, това забавене на стипендиите ще им се начисли на обичайната лихва и тя ще бъде изплатена като компенсация за забавене на стипендиите. Да. И тук да отбележа не от спонсорите, а от моя джоб. Добре, нещо от друго. От моята заплата. С две думи. Са изплатени. Спрямо тези деца, на които трябваше да дадете стипендия, вие сте си изчистили отношенията. Абсолютно. Но гадният момент е, защо трябваше да дойдат изборите. Да. И да се повдигне този въпрос. А кога беше това? Кога стана това нещо? Кога става? Това става преди една седмица, преди 10 дена започва. Не. Кога се разигра цялата история с парите? В петък. В четвъртък и петък. Нямам предвид за репортажа. Кога вие изплатихте? Кога направихте? В момента, в който миналата седмица се върнах. Значи, изплатени са. Почва изплащането преди аз да се върна в България. Да. И имаше още някои документи, които лично аз трябваше да разпиша. Няма кой да ги разписва. Да. Нали, тук уточняваме, че мене ма е нямало в България, сумата ме няма кой да ги разпише тия документи. И след като се върнах в България, аз съм ги разписал много ясно и обясних
обясних и на тая репортерка от Нова телевизия. Ами да, понеже няма и нея тук, да кажем, че проблема е приключен. Може да я питате. Да. Но аз ви гарантирам, че преди излъчването на тяхния репортаж, нещата бяха оправени 100% и им беше заявено, че са оправени. Но тук репортажа не е... значи жалко, че намесиха децата. Жалко, че посегнаха на едно от светините на България сети детската олимпиада. Да. Жалко, че посегнаха на това нещо, което беше супер за децата, супер за родителите, супер за учителите. Добре, този проблем е приключил. В този репортаж, който да. Довърша, се говореше за едва ли не, че са излъгани децата и не знам си какво. Какво общо имаха президентските избори, да му показват. Не успял президент, бута табелата от Шенген. Не успял не знам си какво. Защо откраднаха кадри, собственост на България, СИТИ и на БНТ. И 6 минути ги развяваха кадрите. Тук няма ли права някакви, господин? Има, как е? Има. Все едно това моето предаване, сега ние като говорим с вас, да го излъчат по Нова телевизия. Как? В днешно време всичко става. България обаче? Да, е. България? Сега да чуем какво мислят и зрителите. Добър ден! Добър ден, господин Колев. Слушам ви. Георги Иванов от Казълнък се обажда. Поздравяваме вашия достоен гост. Е жив и здрав и вие също, господин Колев. Аз съм го гледал и в други телевизии и мога да ви кажа, аз безпогрешно различавам хората дори от телевизията, според моя голям така житейски опит, които лъжат и казват истината. И той е един от много малкото, повтарям, много малкото хора в България, които говорят истината. И това се е получило преди него, при него, защото в България има изключително много мекерета, лекета и ченгета. Сега, накратко, въпросът ми към него. Как мисли той, защо тази предизборна кампания сега, когато говорим за дарителство, за подпомагане на децата, за нашите изключително трудолюбиви, ученолюбиви младежи, които печелят масово златни олимпиади по всякакви видове олимпиади по света, тези юнаци, които всичките кандидати могат, тя са депутати, водят и телевизионни предавания и взимат по 10 бона минимум всеки месец, 10 хилядарки, не са дали дори една стотинка за децата, за бедните, за гладните, за нашите големи таланти от училищата и университетите, а тръбят толкова много, че обичали България, толкова много, че обичали младеща и толкова се грижили за България и искали всички да останат тук. Аз за мен те са страхотни лицемери и бандити. Живи и здрави! Благодаря. То няма нужда от коментар. Значи отговорът е следния. Защо това предаване се излъчва в момент на избори? Да. Което е странното. Затова могат да отговорят само колеги, защо, които са го правили. Защо да. Се показва? Значи каква е целта на този репортаж? Уважаеми българи, не гласувайте за независими кандидат-президенти, тъй като те са мошеници, крадци, лъжци и не знам си. Това е. Това послание, което отправихте, е доста интересно, но да се върнем към България Сити, защото вие правите много, много благотворителни инициативи, помагате на много хора, гостували сте в нашото студио. Между впрочем, какво стана? Вие като че ли сте първото сдружение в България, което направи мобилен стоматологичен кабинет? За това не се говори, нали? Да. Ето, тук е въпроса. Къде бяха вашите колеги от другите медии? Да дойдат тези 4 години, пета година вече, да. И да отразят тези събития. Къде беше и Нова телевизия 5 години и не отрази нито едно дете, как взима награда, че това дете, за да стигне до София, е минало регионално, областно награждаване, да. Спечелване на местни, така е. Местни олимпиади, за да дойде в национална олимпиада и за да стъпи на театъра Иван Вазов. Къде беше тогава? Нямаше ги. Всичките се бяха изпокрили. Така. Защо ни харесва доброто, добрата новина? А се плюе точно когато някъде някой нещо има проблеми за къса. Да кажем за кабинета. За кабинета. Когато да уточним нещата. Има ли, направете едно проучване, да. Има ли президент или кандидат-президент, да. Който е обещал нещо в предизборната си кампания и да го е изпълнил. Аз ви гарантирам, че ние с Камелия Тодорова изпълнихме 100% това, което обещахме на хората. Какво направихме? Вие казахте, в областта на здравеопазването единственият в света стоматологичен дентален кабинет.
единствения в света. Да. В областта на образованието. Този кабинет и до ден днешен, защото ден днешен ние правихме предаване, да, беше преди много време, когато така, вие казахте, че го подготвяте. В областта на образованието, Цветната олимпиада и много други по-малки неща. В областта на спорта, да. Детската регата. И сме горди, че във Варненската детска регата вземахме две деца, закарахме ги на международно състезание и се върнаха с две втори места, с две сребра. Да. Което е супер постижение за България Сити и за децата. В областта на образованието казахме, в областта на културата, колко деца да сме поканили на сцената талантливи, заедно с другите деца да, да участват. Така че тези четири раздела, които ние сме ги обещали, ние сме ги изпълнили тотално. В областта на международните отношения, във връзка с тая олимпиада, тя ще да стане Балканска олимпиада. Да, но, ще... но докато има ваши колеги като Нова телевизия, чуете, много, докато вече, има ваши колеги, които гледат негативно на тези неща, тази олимпиада щеше да стане Балканска. Разбирате ли? Балканска. С големия труд на професори, академици, преподаватели, учители и директори и екипа на България Сити. Сега ще има ли подобна сцена, като тази, която виждаме на плазмата? Ще... Това, това е в провинцията. Това е, това е в провинцията, е ваш репортаж. Да. Това е в... Иван Вазов е това. Да, Иван Вазов е. Но, но мисълта ми е, че ще има, но зависи от спонсорите, да, от отношението на, на всички хора към тая добра инициатива. Разбирате ли? Разбирам ви много добре, но... Това ви... не може да се възпроизведе и да стане е така от, отгоре. Вие имате амбицията да продължите, доколкото разбирам. Естествено, че имам амбицията. Защото виждам в богатия снимков материал, който има в интернет, страшно много деца. 3800 деца, да, са взели участие, за да останат 30 деца най-добрите. Миналата година 25 деца най-добрите. Да. Добре, имате и други благотворителни инициативи, нека да ги кажем. Сега искам да, да, да отговоря и на другия въпрос. Миналата година, тази година впрочем, тази година стана нулева. Да. Нямаше Цветна олимпиада поради моето заболяване, което беше основно. Основната причина. И решихме да я направим и дистанционно да бъде онлайн олимпиадата. Да. Тъй като това е супер новост за България, записаха се само около 280 деца. Което това беше... не е малко? Не, не, не. Крайно малко е за цяла България. Крайно малко е. И затова решихме, живот и здраве, ако до година съм здрав, всичко, okay, ако се събере екипа, ако има добри спонсори и хора милеещи за зареждането на България с, с нов... така нов материал, де викаш Байтоша едно време. Да. Умен материал. Еми, въпреки, дано, че хората не са, не са материал. Е, да е политиците, нали, нали знаете. Но, да, сложено в скоби, на новия живец на България зависи както от журналистите, както от нас, така и от хората, които имат пари. В, в, навънка, като минете границата, всеки един богаташ, да, 10% от печалбата си я дава за благотворителност. Особено когато става въпрос за деца и за инвалиди. България си ти все пак се опитва да направи нещо, да повдигне малко самочувствието на България. Не, тя България го прави. Аз казвам, се опитва да направи нещо. Няма как да се опитва, ние го правим. Да, да, защото другите пък не го правят. Това си е тяхен проблем, те не могат. Да, вие не ме слушате. И се опитвате да покажете, че трябва да, да се дават пари за това. Точно така. Трябва бизнесмените да дават пари. Обаче това в България е така тема табу, като че ли не се говори за точно нея така много. Значи тук не се иска кеш. Да. Тук се иска. Когато ползваме зала, плати залата. Когато ползваме осветление, когато, да, ползваме камера. Платете ги тия неща, за да стане популярно това нещо в България. Да, да се видят тези деца, които цял ден четат, лишават се от елементарни неща, които е популярно. Трябва да отидат да пушат трева ли? Да се чудят какво да правят ли?
или да вършат кражби. Аз знам, че вие подпомагате и многодетни семейства, да. Бедни. Да. Кажете да. Няколко значи, думи тези неща. Абсолютно купихме къщи собствени. Да. Събрахме пари, купихме собствени къщи, включихме дори и партиите дадаха пари. Разбирате, и БСП, и ГЕРБ, и Майя Манолова даде пари. И, браво. Разбирате ли, че когато има желание човек да постигне нещо, когато представи нещата както трябва, се получават. Е това младото семейство, което мъжа хореше да хваща жаби и да ги подарява, да ги продава по ресторантите, да. За деликатес, за да изгледа децата си на едно газово котлонче. Днеска живеят в тяхно жилище. Къде е това? Да, в Пловдивско. На 5 км от Пловдив. Mm-hmm. В квартал. Тяхно жилище с дворното му място, с всичкото, кмета ги прее, цялото общество там ги прее и два председателя на Народното събрание да, на даряването на дома. Тие неща не се виждат освен от вас и от национална телевизия. Всичките другите мълчат за тия работи. Защо? Да не съм тръгнал пак да ставам президент. Да. Не, няма такава работа. И няма никога да тръгна повече. Защо? Защото аз не се повтарям. Да. Това е интересен отговор, но някои правят опити непрекъснато. Ето, това вече техен нали проблем. Се сещате с кога да. Нич. Добър ден. Ало. Добър ден. Добър ден, господин Колев. Да. Абе, искам да ви дам един съвет, ако искате да го приемете, не е задължително. Той е папагал от... Това е Казанлък. Той е в телевизия с хат беше същия. Той се знае, ко винаги знае, винаги. Сега, обаче, колко една кокошка няма мозък. Е, сега ще се обади и той и ще стане страшно. Цял ден ще се разправяте по телефоните. Ами човека е имал наблюдения за България си. Ти сподели ги. Ние какво да направим, както и вие. Имате ли още какво да кажете? Приятен ден. Благодаря ви, на вас приятен ден. Виждате, не спираме никой, но все пак господин Иванов от Казанлък ми направи впечатление, че е запознат с вашата дейност. Не, доста запознат беше, не го познавам този човек. Сега другото, което е, нали, искам така да обърнем внимание какво се случва в България. Да. Тъй като аз съм обиколил целия свят и знам за какво става реч навънка. Да. Няма место, къде да не съм ходил. Но мисълта ми е... Това е гадно качество на българина да не спазва закона. Това ще погуби България, ако продължаваме по същия начин. Какво имам предвид? Защо да не мина на червено? Да. Но в този момент може да мине някоя кола да те удари. Да. Да катастрофираш за цял живот, може и да та няма. По същия начин става въпрос и за бизнеса. По същия начин става въпрос и за циганите. По същия начин става въпрос и за бежанците. Да. Какво наблюдавам? Тук, защо го подех този въпрос? Наскоро ходих от трето районно нататък, тая улица, не знам, булеварда как се казваше, и след бензиностанцията на светофара имаше една градинка. Много хубава градинка. Да. Там като курсант съм ходил и сме пушили цигари там с колегите. Да закрием. Това нещо, господин Колев, в момента е с цигански бараки. Така ли? Пред балконите на хората. Какво е това нещо? Къде е това общество? Къде е контрола на общината? Ето тук е неспазването на закона и неконтролирането на нещата. В смисъл, в момента в който се сложат две тухли, веднага трябва без разрешение тези не да седат където им плащаме данъци и така нататък в общината, а трябва да отиде и да му каже стоп. Тук не може да се строи. Не само да му каже стоп, но и да го глоби. Така е, прав сте. Този контрол, ако се наложи както трябва в София, няма да ги има гетата. Защото говорих с доста роми и те казват, не може да ги траем тия пришълци. Говорят за другите, които са дошли и до неговата къща, където той работи в строителство, строил се хубава направил къща, е нещо, да. Направил е нещо, до него се е залепил един с картони, с мукава и с балатум. И се е наврял там. И се е регистрирал там. Кой ги регистрира? Кой? Да. Кой кмет ги регистрира? Защо ги регистрират? Заради тези избори сега, които идват. За да имат маса. Същото положение преди 20 години го видях в Кьон, в Германия. Да.
Да. Седим с един немец и си пиеме там кафето. Спират три турски коли, излизат музиката и почват да играят кючек. Ето, вижте. И почват да играят кючек. Да. И аз към, какво става, бе, колега? И той вика, ако аз пръс с БМВ-то и почна да играя на улица, ще ме глубят, обаче тях не. Викам, защо? Защото, вика, идват избори. Представете ли си, днеска как се чувстват хората от Кьон, като влязаха същите тия допуснати от Меркел и започнаха да им щипат жените и да им бъркат в джобовите, да им крадат портфелите. Другото нещо, пак, да. Защо не спазваме закона? Какво пише в закона? След като ти си преминал границата нелегално, отиваш на съд. Подвижиш на съд, на съд и на затвор. След. И на затвор. Да. Така че в България не трябва да се строят бежански лагери, според мене, а трябва да се строят затвори. Ама те, аз не мога да разбера. Вчера гледаме ние репортажи по телевизиите за Хармали там, да. на протеста. Който видяхте ли, че само мъже имаше? Да, който са... Млади. Това е другата тема. Който те си организирали. Искат чистачки, искат това, искат да. Това. Да, ама ти си влязал нелегално в тази държава. Какви искания може да има? Въпрос е, дали там да. Той има чистачки, дали има там храна, дали има там същите условия, дюшеки, това те знаеше, че спът на земята. Да. Първите имигранти, които дойдоха, се запалиха дюшеците, фърлиха леглата и легнаха на земята. Защото там е пустиня, там няма дъжд, там няма сняг. Няма влага, няма нищо. Няма нищо. Значи, кой ги филтрира? Да. Големия филтър става в Турция. Оттам се взима всичко качествено и се вкарва в Турция да работи. Не знам дали го знаете. Ами то е нормално. Ние сме коментирали там много. Там директно се интегрират от турските бежански лагери. Се взима веднага всичко полезно, което може. И в Европа идва всичко останало, което не става за нищо. Да, ама ето и нещо друго, понеже споменахте ромите. Сега по някаква програма Меглена Кунева, я слушам тази сутрин, ще дава по 30 евро на месец на... Да, и започнем ги дава. Да се обучават в средно образование. Да, ама изниква другия въпрос. Има турски семейства, има арменски, има отхили... За тях... Знаете ли какво предложи България си ти? Знаете ли как може да стане работа? Как? Къде отиде това нещо? Къде отиде нашето предложение в Народното събрание? Защо го няма? Какво е то? Нашето предложение беше следното. Продиктувано от многодетните български семейства в България. Не. Значи, на кой се дават помощи и за какво? Майката и бащата имат средно образование. Получават помощи. Да. Майката и бащата имат смесено образование или висше образование. Да. Получават три пъти по-големи помощи за тяхните деца, ако имат успех над 4. Да. А тези над 3 и 50. Така. Ако имаш 4 българчета или 4, имаш двамата родители имат средно образование или висше образование, да ни... Да. Така да го поставим въпроса. Им даваш, освобождаваш майката на 3 деца, да стои вкъщи, да си гледа децата и даваш една безплатна заплата. Дава се заплата, да. Да. Е, това е хубаво предложение, ама... Е хубаво. Ето ти е какво интеграцията веднага. Какво ви отговориха от парламента? Интеграцията веднага. Как... Да видиш, значи, ромите, като видят сега 30 лева, там веднага скачат. Евро, не 30 лева. 60 лева, добре. Отиват в момента, в който видят, че по 5 лева някъде ще вземат нещо за образование, веднага скачат. Ако видят, че помощи могат да вземат, веднага ражда. Нямам нищо против, но обаче... тези социални помощи. Да, окей. Златата висят под тях, дали да колите. Значи, какво искам да кажа? В момента, в който видят, че те трябва да учат и да имат средно образование, за да получават помощи, те ще отидат в училище. Само да дремат на скамейките, самата среда, в която ще бъдат, ще им каже... Хора, облечете се хубаво, живейте в хубави и нормални жилища, не раждайте по 10 деца, да се чуете кога да ги правите, а имайте 1-2 деца. Не са женети. Ете, не всички са години. Такива сега, не може да ми ги слагаме всички под един знаменател, но да. 50% добър ден, момент. Добър ден. Добър ден, господин Колев. Слушам ви. Ами, ето тук на Яве се вижда, когато той човек, дето сте го поканали, да. Действа, се събират 2500-3000 деца. Когато го няма и е болен, се събират 250, което ще рече, че значи в България
хората като него не са ценни. Разбирате, те просто не са ценни. Политическият ни елит винаги е предпочитал да не дава никакви пари, а когато се наложи вече и няма накъде, заради такива хора като този човек, тогава вече дава пари, защото вече става очевадно. И другото, което искам да кажа, е за тая дискриминация, която и вие намекнахте, че както има арменчета, така и евречета, и турчета, и циганета, и българчета обаче има. Да, и тези българчета имат не 3,50, имат 4,50, 5,35 и не получават стипендия. И тук мога да кажа следното нещо. Че ако българската олигархия, тъй като вие, ако си зададете един нормален въпрос, защо в Русия има такъв има подем, при положение, че има толкова големи олигарси, които не си знаят парите, ами защото господин Колев, в Русия олигарсите са поставени под контрол. И им е казано, ако вие не съдействате за държавата, ние няма да ви съдействаме на вас. Да, и ще ви благодаря ви, защото ни остават 1-2 минути, ще ни изрежат от ефира, ще ни прекъснат разговора. Господин Куцаров, какво предстои да направите до края на тази година, защото сега предстоят коледни празници, до края на тази година ни предстои дано да не мине котка пътя, да призовем всички българи да се обадят на 02-866-1111 и да събереме достатъчно хранителни продукти и подаръци за многодетните семейства в България и Коледа си ти да просъществува и тази година. Другото, което е, започнахме подготовка за юбилейните награди в памет на Тончо Жечев. Пета година. Които ще бъдат пета година. Това е на абсолютно 100% заслужили българи вземат статуетката на професор Кузманов, лично изработена от нея. Много ви благодаря. Ще ви каня отново. Благодаря за отговорите на зрителските питания. Сега е време за реклама.